Добър ден, уважаеми дами и господа! Добре дошли на 8-я празник на виното и винопроизводството Първомай 2012. Организатори на правото домашно вино. Гости на празника са винарска изба Реджина Есте, село Искра, винарска изба Загрей, акционерно дружество град Първомай, винзавод Асеновград и Винпром Хасково и винарска изба Тодоров, село Брестовица, които гостуват за първи път на нашия празник. Винарските изби ще презентират своята продукция и са осигурили по чаша вино. Бяло има ли? Съм дал него. Не, само едно парче ми се прави. Не. Не може ли? Иска да продава. По-на гълка спини си. Накрая го снимим на мен. Добър ден. За първа година съм тук, аз много година. Всички вина и тук си правим. И тук си допълнили. Така че ще извинявате ли? Ходих на 18 октомври на Алиев! Тръгваш ли? Вино още едно. Да, не е гнезме на обед. Добре, Майтов. Хайде, чао. Айде, отбай митото вино. В Винфеста. Благодаря на домакините и на организаторите на този хубав празник, че ме поканиха и днеска да присъствам на откриването и да го открия. Бъдете живи и здрави! Само хубавото вино и само хубавата тракийска музика могат да съберат толкова хора в този студен зимен ден на едно място. Още основоположникът на античната медицина Хипократ е казал, че виното, медът, когато са натурални, употребени в умерени количества, са най-доброто лекарство за болния и за здравия, употребени умерено. Повтарям, умерено. Дошъл съм пак тази година, както и миналата, и пак благодаря, за да ви пожелая на вас, винопроизводители, голям берекет, повече от 2011. Бъдете щастливи и още един път берекет. И на здраве, на здраве, на здраве! Довиждане до година! Нека да имате голям берекет, винопроизводители! Аз сме Балкани. Взял съм Европа. Тира някъде, тук къде най-лъгно цел има на... Тук на речкирка. Има чаши. Те ще вземат ли? Да. Няма ли чашки? Тя е много чия. Да, може.
наградите ще връчи кметът на община Първомай Ангел Папазов. Добър ден на всички! Добре дошли на поредния празник на виното. Радвам се, че студа не е спрял най-верните фенове на виното да дойдат днес. Сега ще започнем с наградите за бяло вино. Имаме една поощрителна награда, която отива при Гина Христова Вангелова за вино от сортовете Димят, Памит, Маврут и Ръкацтели. Честито! Гина Христова Вангелова, ако е тук, да заповяда да си вземе наградата. Айде, сина! Нейният син ще получи наградата. И ще предаде нашите поздравления. И виното, което сме класирали като най-добро тази година сред белите, е на Николай Желязков Йорданов, което е букет. Николай Желязков Йорданов. Браво! Браво, честито! Тук може ли да се... Ако можеш. О! Честито, само така да се повърни. Ники, дигни го, Ники! Започва тази. Ники! Още веднъж. А сега за червените вина. Забележително е, че всяка година се увеличават пробите, особено при червените вина. И тази година са доста добри. Тук сме класирали 3 вина. На трето място Цвятко Тодоров Митов с Мерло. Цвятко Тодоров Митов. Внимавайте, защото е опасно. На второ място е класирано виното Маврут на Мирослав Димитров Симов. Мирослав Димитров Симов. Много се радваме, че вино от Маврут успяхме да класираме на такова добро място. И на първо място голямата награда печели Андон Петров Янков за вино Мерло. Андон Петров Янков. Най-добрият винопроизводител. Тази година ще обере най-много овации. Антон или Антон? Честито! Благодаря на публиката, за моето вино. Стараем се да бъде така винаги. Благодаря и на публиката, познати и непознати, които са оценили моя труд с това. Благодаря ви. Да. И да пожелаем до година пак да имаме толкова и още повече участници с все по-добри вина. Успех! Искам и аз да благодаря на журито. Наистина те са едни прекрасни специалисти и технолози. Искам да благодаря на винарните, които бяха тук с нас и ни представиха своите вина, както за опитване, така и за наслада. Благодаря на Загрей, благодаря на Режина, благодаря на Винпром Асеновград, благодаря на винарна Тодоров. Благодаря и на всички винопроизводители, които продължават активно да обработват лозята и да правят тези прекрасни вина. Живи и здрави! И отново Белашевска група след
Thank you.